Чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Финални акорди на 47-то Народно събрание, последно заседание на правителството на Кирил Петков и все по-изострена предизборна риторика в очакване на извънреден вод през есента. А и на студена зима с енергийни проблеми. Тази картина ще коментираме след малко. В студиото са юристът Мария Шаркова, икономистът Евгений Кънев и музикантът и продуцент Дани Милев. Президентът и БСП си размениха остри реплики днес, след като социалистите върнаха неизпълнен третия мандат. Да видим какво казаха държавният глава Румен Радев и лидерът на БСП Корнелия Нинова. Днес вашата партия връща този мандат, но заедно с неизпълнения мандат за съставяне на правителство, управляващата коалиция завещава и на служебният кабинет и хаоса в енергетиката. Кризата в енергетиката, която може да прерасне в колапс. ГЕРБ, Има такъв народ, ДПС и Възраждане с цинична безотговорност хвърлят държавата в хаос. Днес върнахме неизпълнен мандата. От това, което президента каза, разбрахме, че вероятно няма да удължи работата на Народното събрание. Президента не е спрял да критикува това правителство от първия му ден, въпреки че той създаде основната партия. В него Продължаваме промяната. Заедно с ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ и Възраждане не ни дадоха дори 100 дни. Президента да не се оправдава с наследство, а да назначи министри, които да се справят с проблема. Да започнем с коментар на този, пък и други политически конфликти. Първа по темата ще бъде Мария Шаркова. Не е от вчера конфликта между Корнелия Нинова и президента Радев, но сега с така особено остър тон, като че ли за начало на предизборната кампания. Да, много интересно, защото такива конфликти между президента и други политически лидери също сме виждали. Като цяло, напоследък сякаш е някакъв модел на поведение. Още повече в един момент, в който вече президентът отново ще заеме тази главна роля, така да се каже, на шахматната дъска. На мен и друго днес ми направи впечатление, освен този конфликт. В Народното събрание беше една тъжна гледка. Не е тъжна, защото приключва и това Народно събрание по този начин, а по-скоро заради отношението на народните представители към тяхната работа. Защото за пореден ден нямаше необходимия кворум. При наличието на достатъчно народни представители демонстративно отказваха да се регистрират, защото изглежда в един такъв момент е по-важно да не можеш да видиш по-далече от носа си, но да не се опиташ по някакъв начин да положиш усилия, да работиш за благото на тези, които в крайна сметка са те избрали. Изключително е вредно и почти направо всеки ден си говорим по тези въпроси, как всъщност непрекъснато едни кризи или тлеят, или избухват, ще се задълбочат, но всички изглежда в момента предпочитат да се занимават с предизборната си кампания, включително и като демонстративно бездействат като опозиция. Да не забравяме, че опозицията, макар и наречена опозиция, нейната работа не е непрекъснато да саботира дейността на управляващите, а всъщност да бъде един нейн коректив. В конкретната ситуация въобще не виждам това и ще го усетим и по-нататък. Представителите на различните политически сили, включително и за конфликта, за който говорим, като че ли избраха за начало на кампанията днешния ден, с връщането на мандата, с нови разделителни линии, с нови обвинения един към друг. Не дойде очакваното желание за обединяване около стратегически цели. Като че ли по стар стил, всеки нападна всеки. Дори когато се разискват конкретни проблеми, ние ще говорим и по въпроса за енергетиката по-нататък, но дори когато се разискваха тези проблеми, почти нищо не можеше конструктивно да се чуе или да се предложат конкретни решения. Единствено имаше политически изказвания с цел наистина да се трупа електорат в този момент. Всъщност, на практика вчера единственото обединение между всички дойде по тази
тема, която разисквахме за лекарствата и за промяната за децата, там, слава богу, никой не посмя да политиканства. И единодушно парламента гласува промяна в закона, така че поне сме спокойни, че този проблем с лекарствата на децата с онкохематологични заболявания се реши. Да, съвсем навременен беше вашия апел вчера по време на предаването и всъщност някъде след това то стана факт. Да, слава богу, се реши този проблем, наистина. Господин Кънев, на вас как ви изглежда началото на кампанията в различните изявления, пък и през работата на народните представители? Без изненада, отново виждаме, че всеки гледа да се позиционира по начина, който намира за най-добър пред своите избиратели, което в крайна сметка е в щета на всички. Това, което искам да обърна внимание и което не знам дали се вижда толкова ясно, е, че понеже имаме този менталитет, че правителството всичко може и всичко трябва да оправи и че министър-председателят е силен, може би и предният премиер е създал такова впечатление, това, което е интересно, е, че много от институциите, много често, голяма част от проблемите са създадени от регулаторите, за които говорих, това ми е любима тема. И на практика се обвинява правителството, както слушахме днеска и президента, за който повече говоря по време на енергетиката, как би имало хаос, завещан хаос. Какъв хаос има? Всъщност хаос е това, че Конституционният съд спря една процедура, за която повечето махна по една процедура председателя на КЕВР, за която повечето юристи казаха, че е изрядна, за тези, до които Конституционният съд се допита. Но въпреки това той беше стопиран. И всъщност това вече е хаос в енергетиката. А иначе енергийните дружества са на свръхпечалба, много добре се чувстват. Енергийните цени са високи, хората страдат, но не повече, отколкото в Европа. С задължително трябва да се каже. Газът, за който ще говоря по-малко, е на цена по-ниска, отколкото в цяла Европа. Къде е този хаос? Няма хаос. Тоест, хаосът е в главите на тези, които искат да вземат властта. Това е. Ползва се темата за енергетиката, защото тя отеква силно в хората като политически. Имам предвид, че опозицията е с по-силни лостове върху част от регулаторите, създава проблема първо, а след това даже и предлага и решение. Нали? Примерно ИТН блокираха възможността за ново правителство, след това за програма на парламент, който ще избере нова процедура и нов шеф на КВР. А предлага старият, който аз познавам, много уважавам нали, човек също, но старият, си изтекал мандат, шеф на КВР. Ами, нов казус. Така че, ето това е за мен политиканството, за което и Мария казва. Ти създаваш проблема и с това обвиняваш управляващите, че са го създали те. Нали? Това е за мен недопустимо. И това е големия проблем в нашата политика, че има много политикани, даже няма и политици, защото ни предлагат политики, а те дъркат в парламента, няма на практика държавници, които не мислят за общото благо на народа. Добре. Дани, на теб как ти изглежда началото на кампанията? Аз от по-друга гледна точка ще говоря. Много станаха модерни пиарите в нашето общество, особено политическите пиари. Те са големи газари, те командват и те ръководят държавата, видимо от предишни правителства и вероятно от сега. Може би тези пиари дават съвети как политиците трябва да се държат и как да трупат електорална подкрепа, което е много срамно и много лошо звучи. Електорална подкрепа, маси... Извинявай, без да защитавам пиарите, но ако чуеш, че техната гледна точка е точно обратното. Те казват пък, че не ги слушат политиците и правят каквото си искат. Ако тогава не ги слушат, извинявам се на пиарите. Но в интерес на истината забелязвам, че някои хора, като тръгнат да върват разни кампании, вече предизборни, едни отиват и буйстват някакви МВР места, където ги арестуват, други не знам какво правят, трети друго правят, сега един се обидил на друг, трети. Всичко това не е в полза на нас и леко в интерес на истината. Този вид държание мен лично ме обижда, защото те не се грижат за нас както трябва, а те се грижат за това да си натрупат повече електорална подкрепа, което пак като изказ електорална подкрепа е срамно за нас и мен ме обижда. Апелирам те да правят така, че да се грижат за нацията, за народа и да се грижат за своята държава, а не да се грижат за своята електорална подкрепа. И това, да, това ми е. Още една интрига има от свързана с началото на кампанията и тя тук по-скоро говори за евентуално обединение, а не за разделение. Това е идеята на Демократична България, предложението им към Продължаваме промяната, да се явят заедно на избори. Пък Христо Иванов разшири обхвата на
организациите, към които да се обединят около подобна широка коалиция, като Боец, като Правосъдие за всеки, като Ние идваме, на Арман Бабикян и господин Хаджигенов. Според вас, възможно ли е такъв тип предизборна коалиция и дали тя ще донесе нещо по-различно в един следващ парламент? Това е един много интересен въпрос за дебат. Има мнение в двете посоки. Някои казват, че двете партии имат собствени електорални бази с специфики, че една част от базата на едните не понася другата и така нататък. Моето лично мнение е, че двете партии заедно печелят, защото има един вод, който се казва swing вод. Това е когато бонуса за печелившия. Когато двете има такава коалиция, определено вече се знае кой ще бъде номер едно на изборите. И има много хора, които гласуват за победителя. Още повече, когато има периферни личности, видни, както споменатите от вас, които сами по себе си носят доверие и гласове, това ще привлече още хора. Но много е важно в такъв тип кампания да се позиционира каузата. Ако те се обединят върху някаква много голяма кауза, която е важна за всички българи, и ясно сложат черта между тях и всички останали, те ще спечелят. Ако изберат някоя кауза, която е по-скоро разделителна и е анти, много е вероятно да не успеят да постигнат целите на обединението си. Според вас, госпожо Шарков, възможна ли е една такава коалиция? Мислила съм по този въпрос. Тя е възможна. При всички положения въпрос е дали ще донесе ползи на тези, които се коалират. Именно, защото да. Не винаги сбора между различни организации дава непременно... Той не е математически. Точно така, да. Ако това е отправната точка, мисля, че няма да се получи. Но когато имаме такива обединения на партии, в случая ПП все още се организира като партия, които имат сходни ценности, сходни цели, е много важно, защото това се случи при миналите избори, електората на едните и на другите да не се изпокара и да се спре това говорене, което не е полезно нито за едната, нито за другата партия, нито за крайния резултат в парламента. От тази гледна точка, ако разсъждаваме, т.е. да се обедини електората, макар при всички положения едно такова обединение би разочаровало част от привържениците на едната или на другата организация по някакви причини, но все пак ако намерят общи ценности върху които да работят и общи цели, аз мятам, че по-скоро би сработила. Да. Но аз не съм стратег, разбира се. Това са моите предположения. Но само на база на математиката ми се струва, че не е добре да се разсъждава. Дани? За мен има смисъл от тая работа, защото първо знаем, че има един разпилян вод, който се дава като проценти на тези, които реално влизат над 4% в парламента. Тук има смисъл да бъде направено някакво обединение, защото ако те намерят единомислие и общ език, и могат да се търпят, защото от тук идват и някакви сметки, ние ако се обединим, вие какво получавате, ние какво, което е нормално. Но за мен тази посока не е лоша. И има смисъл от това нещо и смятам, че ще спечелят, ако се обединят, заедно с Боец и с други такива, които евентуално не биха влезли. Добре. Всъщност ще прехвърлим. И няма как и политическите коментари върху следващата ни тема. Очаква ли ни енергиен колапс, по думите на президента Радев, след рекламите? Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Министерството на енергетиката предложи изключване на договор за 7 кораба с втечнен газ, който да подобри енергийната сигурност на България. Следващия месец обаче служебното правителство трябва да осигури необходимата инфраструктура от Гърция и Турция. Това стана ясно от думите на премиера Кирил Петков. Същевременно в парламента депутатите върнаха Иван Иванов като шеф на Комисията за енергийно и водно регулиране. Да чуем част от дебата в пленарната зала. Няма как, още повече, че отивайки на избори, да оставим КЕВР без председател. Това се случва автоматично по силата на решението на Конституционния съд, по силата на практиката на Конституционния съд, по силата на некомпетентността в управляващата коалиция и поради липсата на коалиционна култура от един от коалиционните партньори. Няма какво да ни говорите на нас за коалиционна култура. Вие подменихте вота на избирателите и не защитихте това, за което избирателите са ви изпратили. Вие явно не знаете защо сте в Народното събрание и какво значи Народно събрание. Не е необходимо да има такова напрежение, то по един въпрос, който касае всяко едно българско семейство и икономиката на страната. Ще помоля групата да гласуваме за. Ще помоля и промяната
продължавате ли я, прекратявате ли я тая промяна, да бъдете веднъж така повече мъже, отколкото би било необходимо. Нека всеки един от нас да сведе глава, да натисне зеленото копче и поживо, поздраво на избори. Е още една от предлаганите мерки на правителството. Програма за компенсация на бизнеса заради цената на тока, считан от 1 юли до 30 септември, с таван от 250 лева. Ще трябва ли бизнеса да избира между това да плати енергията си или заплатите, както предупреждават някои работодатели? Пръв по темата с коментар ще бъде Евгений Кънев. Ако искате да започнем с любимата ви тема за регулаторите, защо е толкова важно да има действаща комисия за енергийно и водно регулиране? Много е важно, защото тази комисия определя цените и на водата и енергийните ресурси. И по тази причина, чрез нея, този, който контролира, може, между другото, да, както да се справя с хаоса, така и да създава хаос. В зависимост от това какво политическо давление се оказва върху нея. И затова, според мен, беше важно за някои хора в тази държава този председател да не бъде председател. И съответно подадох се жалби, Конституционният съд взе решение. Аз, между другото, имам честа да познавам лично Конституционният съдия, който единствено даде особено мнение, казва се Сони Янкулова, и призовавам всички да прочитат нейното мнение, там ще разберат защо това мнение всъщност на Конституционният съд не е достатъчно добре аргументиран. Но аз, кой съм аз да казвам Конституционният съд какво е осъдил? За мен е важно това, че в момента, когато ние говорим за хаос в енергетиката, всъщност как трябва да дефинираме хаос? И по-тежка дума от президента – колапс. Това са абсурдни термини, просто пропагандни термини. Значи, нашата енергетика е в най-добрите състояния в цяла Европа. И това не го казвам, защото само аз така мисля. Значи, всички енергийни дружества са в много добро състояние. Те печелят от високите цени, естествено. Тоест там на ниво производство не може да има проблем. Проблемът е на ниво потребление. Но ниво потребление, първо, това е привнесния проблем с цената на газа и на вносните ресурси, които са руски ресурси. Оттам идва проблема на практика. И това не е проблем, който го е създало правителството. Напротив, това правителство всъщност на практика реши проблема с газа, защото както виждаме сега в момента се предлагат нови танкери. Т.е. ние имаме първо интерконектора с Гърция, който ще заработи и който на практика ще осигурява една трета. А сега, ако е вярно това, което казва премиерът, че е договорил още една трета от Азербайджан, на практика две трети е осигурено. Тези танкери осигуряват последната една трета. Тоест, ние наистина можем без руски газ. А нямаме нужда от руски газ по простата причина, че руския газ в момента ние бихме плащали в нашата цена 70% от пазарната му цена. Пазарната му цена в момента в Европа е 440 лева. А в момента се прави пропаганда за това, че тя да скочи с 50% на 300 лева в България. Забележите за какво дволичие става въпрос. Това е хубаво да го кажете с числа, защото това е пазарната цена в Европа. А между другото, пазарната цена се помпа в Европа от същия този бленуван доставчик Газпром, защото той поради факта, че спира доставките за Германия, примерно да кажем, помпа цената на борсите, а пък в неговата цена, която той продава на приятели, като Орбан, примерно, тази цена се отразява също в текущо. И на практика и Орбан плаща изключително висока цена. Даже в Унгария има в момента големи протести срещу цената на газа и Унгария прави всички възможности и тя да доставя азербайджански газ, азерски газ. Така че в България трябва да спа спекулациите за това, че Газпром е надежден доставчик и че има изгодна цена. А поисканото, само да уточним, поисканото от Българгаз 50%... Това е напълно реално, защото на практика не може Българгаз да продава на много цени, нямаше нищо общо с пазарната цена. Просто самата пазарна цена е много висока и те се стремят... Но вие казвате, че дори с това повишаване за август, ако купувахме руски газ, той ще да е по-скъп. Още по-скъп, защото 70% такава е цената, спот цената, т.е. 70% от цената на Газпром се образува от пазара и 30% от нефтени деривати. Цената на пазара е 440 лева. Т.е. ние само 70% от 440 прави 300 лева. А оттатка трябва да добавим и цената на деривациите. Разбирате ли? Значи ние, Българгаз иска цената само от 70%, останали 30% ги покриват самото дружество. И в края на краищата
Аз не искам да влизам в технически термини тук, защото не трябва да отличаваме аудиторията, но истината е, че нищо хаотично няма в енергетиката. Ако има хаос и опити за хаос, то се създават от групировки, интереси и партиите, които ги представляват в парламент. Това е истината за нашата енергетика. Не може всеки един от нас да не си прави планове за идващата зима. Дани, ти правила ли си планове? Ако погледнем Чакай, че се замислих за партиите и групировките. Ако погледнем към семейния бюджет, слушайки, гледайки въобще... Правя си едни много такива сметки. Вече съм го споделил с близките си хора. Аз имах така доброто усещане и си оставих старата инсталация. Аз живея в къща, която беше с парно на въглища, на такива неща. Водно с котел на въглища, който го преправих на газ и съм на газ. Но си запазих котела, който стои, и той е в състояние само с едно мърдане на един шранк да заработи, ако запала някакви, примерно, дърва. И наистина се замислим, което е истина. Натрупал съм определено количество дърва в двора, които съм ги направил така с цел камина, която имаме, която е ползваме за барбекю, и е така да за удоволствие, но ще се окаже, че надявам се да не се окаже. Че може би ще влязат в употребата. Да, но мисля по въпроса. Дори на едно място, където наследихме, има едни дърва в една такова, и тях ще ги пренеса и ще си заредя двора с дърва, да имам за всеки случай, защото не искам да влизам в някакви тежки ситуации за семейството си, за децата си, за близките си хора, защото явно, въпреки че тази година за първи път, ето сега ще кажа, за първи път някой ми върна пари. От сметките на газа ми връщаха пари, и ми махаха, и ми ги намаляваха, което ми направи много приятно впечатление. Защото иначе преди никой никога не ми е приспадал лично на мен физически да се видя във фактурата по постановление на Министерски съвет, так намалявам еди колко си пари. Сега много ясно и точно. Което ми беше приятно. Надявам се всички, които са държавници, които мислят за хората, да мислят в подобна посока, въпреки че аз видимо и преди го казах, че аз не съм от социалистически мислещите хора, с много социални такива. Аз съм по-консервативен и съм по-ориентиран по друг начин, но все пак ми е приятно, когато успявам да се справям с сметките си някак. Защото сметките на всички ни не са много ниски. Те са почти европейски на фона на приходите, които имаме. Само ще ви кажа, че за един месец зимата аз съм платил около 1000 лева сметка. На фона на това, моите приятели в Турция, за които говорих вчера, за същия месец са платили 80 лева сметка в Турция. За газ? За газ, за ток, газ. На смисъл, да. Той е апартамент, различно от къща, която е на 3 етажа, но горе-долу 80 по 3, 200 лева, 200 лева на фона на 800 и 1000. Ние сме големи баровци, съжалявам да го кажа. Това не е хубав термин, но българите сме... Госпожо Шарков, енергийната тема. Трудна тема, но... Ами не само отделните домакинства вероятно се притесняват за това, което евентуално ще се случи. Надяваме се наистина да се опровергаят думите за колапс или хаос. Защото Евгений доста добре обясни ситуацията. Но и лечебните заведения, различни организации, които... Да. Всъщност предоставят много важни за нас услуги и най-вече медицинска помощ, също ще бъдат затруднени. И тъй като в същото време не се отчита това повишаване на разходите, основните приходи са относително стабилни и трудно се променят с времето. Аз се притеснявам, че евентуално това може да засегне качеството на медицинската помощ и това, което ще получи пациента в един момент. Ако конкретно говорим за лечебните заведения, и се надявам тук да се намери решение, тъй като на мен ми се струва, че в такива трудни ситуации не трябва да има някакво подпомагане на калпак, както така понякога се прави. Напротив, трябва да се търси помощ за тези, които реално имат нужда, и то помощ, каквато наистина ще произведе ефект. Интересно е, между другото, какво ще се случи след изборите и ако наистина се задава един такъв сериозен проблем, дали ще има достатъчно смелост някой да
да го поеме този таралеж, този горещ картоф и да се справи с него, особено ако ще е пак някакво нестабилно мнозинство. Да. Ако се връщаме на политическата тема, много социолозите, а пък и самите политици казват също сериозното опасение да не се състави правителство и точно така, да. Темата, само да кажа нещо много важно, пропуснах. Наистина темата е изключително благодатна за политика, политиканстване по-скоро, за тока и за сметките. Наистина аз не искам да омаловажавам проблемите, които имат повече домакинства в България с сметките, защото проблемът е, че ние сме под пазарните цени на Европа, но не толкова, колкото доходи са ни по-ниски от европейските. И пропорционално на нашите доходи, те сметките много тежат. Да. И хората, естествено, нормално обвиняват правителството. Но не е проблема в правителството в случая, а правителството е в това от външната среда, която ни задава инфлацията, от една страна, и от друга страна от това, че не може да бъдат компенсирани абсолютно всички, нали, колкото се опитва правителството и някой трябва да плати за тежката ситуация в света, не само даже в България. Но в крайна сметка бизнес иска предвидимост, а това... За това трябва и, как да кажа, постоянно и стабилно ръководене на държавата. Това е възможно през оператора и през, ако говорим за газ и за другите неща, това е възможно да се случи. През предвидимостта е възможно да бъде планирана. Но въпросът е, че те представят като предвидим доставчика, който имахме доскоро. Как виждаме също, че цяла Европа се оплаква от него, че не е предвидим. Така че за мен това са тезите, които трябва да бъдат ясно обяснени на хората, че добре, това е истината. Благодаря ви. Ще минем към следващата тема. Как кризата се отразява на качеството на услугите? Това кризата ли е виновна или кризите, или е малко българска черта на услугите по морето? Все пак е лято. След рекламите. Вие сте с пресечна точка. Проверка на екип на Нова телевизия по летните курорти показва, че ресторантите край морето са препълнени. Но и в кабинетите на гастроентеролозите също има наплив от пациенти. Защо може да се сблъскаме с недобро качество на услугите по морските ни курорти? Ето част от репортажа на Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». Влизаме в ролята на таен клиент, за да проверим качеството на храната, хигиената и времето за обслужване. Края на експеримента отчитаме. Средно чакаме за поръчка около 30-40 минути, а спазването на всички хигиени норми е по-скоро под въпрос. Със сигурност има кошмари в кухнята, но за ресторанти, които не знаят какво правят и как го правят. Сезонният бизнес позволява по-трудно намиране на персонал. Персоналът доста трудно се задържа. В момента се правят всякакви компромиси от всяко естество, защото няма персонал, взимат от всяко естество хора, които само да има някаква бройка, който да издава каквото иде и няма никакъв професионализъм. И резултатите при туристите не закъсняват. Първо при хигиената. Хигиената със сигурност куца, когато след 12-14 часов работен ден, тогава почват готвачите или тези хора, които отговарят за хигиената, да пренебрегват всичко. А след това и при обслужването. Концепцията бяга фокуса върху това, което си ти, това, което си се заявил. И менютата са война и мир. Ниската себестойност води след себе си никакво качество. Кошмарите в кухнята могат да развалят почивката ни, категорични са лекарите. В разгара на сезона кабинетите на гастроентеролозите вече са препълнени с пациенти с стомашни проблеми. Ден година храни. Това ли е проблемът на туризма ни, особено в такъв момент на кризи, растящи цени и инфлация? Пръв с коментар ще бъде Дани Милев. Само ще ви кажа, че преди известно количество години децата ни бяха по-малки и с моята съпруга решихме да направим all-inclusive. Това е модерно. На едно място платихме си, отидохме. Още на първия ден едното от децата ни получи стомашни проблеми с повръщания, с такива неща. Жена ми седеше при детето в стаята, аз с другото дете на басейна. Още на втория ден, на третия ден всички ходехме в зелено в туалетната. Всичко беше зелено. От тогава ние не ходим на all-inclusive. Не че го отричам изцяло. All-inclusive е хубаво нещо. Бил съм на други места, където и пак в България съм бил на места, където е добре. Но съм бил еднократно покрай моята работа, когато съм бил за един ден. Съжалявам, че това се случва. Съжалявам, че и продължава да се случва. Случвало ми се на каваци, примерно да изляза на плажа, да си платя чадър и шезлонг и в 5 часа да ми кажат освобождавайте. Да, и трябва да станеш,
нищо, че залязва слънцето, е хубаво, приятно ти да си останеш, трябва да станеш, те събират шезлонгите, довиждане. Взехме ли ви парите, взехме ви парите. А това е супер обидно и това за себе си аз съм го решил, защото ние си пътуваме с наша кухня, с наш кемпер, с кухня, с наша храна и, разбира се, ходим единствено на местата, където са проверени. Това е изхода от ситуацията, защото иначе рискуваме да ходим в зелено. Извинявам се, че ги коментирам тези неща, но това е стар проблем. Съжалявам и за съжаление не се оправя. Тоест, продължава да съществува. Не е функция от настоящите кризи и проблеми. Не, това, не, си е... това е дребната душичка на нашите търговци, които не им е важно дали утре ще се върнеш. На тях им е важно в момента да ти вземат парите. Каквото се случва, ти си отиваш, идва друг, другия. Това е... Айде, обидно не е, но е... Безмислено. Затова тази година, не че не ми харесва нашето Черноморие, не че всичко си е наред, аз обичам България, предпочитам да съм в България, но затова тази година отново отлива е видим. Даже си казвам, нека така да бъде. Преборете се, моля ви, да си спечелите клиентите. Добре. Госпожо Шаркова, пак ли контрол и регулации тук е ключовата дума? Аз тук ще бъда по-практична, ако позволите, за да бъдем полезни все пак и на зрителите, да. Защото, както се пошегувахме в паузата, май кризата не е виновна за разпространението на Ешерихия коли във водата. Така, ако попаднат в кабинета на гастроентеролога или всъщност ако имат нужда от медицинска помощ на морето, докато са по време на ваканция, да поясним, че ако е спешно тяхното състояние, имат право да получат безплатна медицинска помощ във всяко спешно отделение на съответната държавна или областна болница. Също така, защото очевидно повечето хора, които почиват по морето, не са от там. Ако имат нужда от общо практикуващ лекар и са здравно осигурени, те могат да отидат и да бъдат прегледани от друг общо практикуващ лекар, на който здравната каса ще заплати за това, че са прегледали този здравно осигурен пациент. Но също искам да кажа, че ако потърсят помощта на някои от частните медицински центрове или кабинети на Черноморието, те не сключват договори с здравната каса, там ще ги таксуват съобразно ценоразписа. В България няма правила и таван на цените. И доста често на мен ми звънят примерно пациенти, на които за промивка на ухо, някой, който е скачал по басейните, например, са му взели 300 лева, ами отишъл си в частния кабинет, видял си ценоразписа, това са ти предложили, съгласил си се, платил си, понеже няма такава регулация. Затова просто хората да внимават, за да не се окаже, че са им предоставили някаква услуга и след това са получили сметка, така, която могат да получат някоя американска болница почти. И ако все пак смятат, че има някакъв проблем с медицинското обслужване, винаги могат да се оплачат на съответната регионална здравна инспекция. Да, вие давате друг ракурс към проблема. Не, че не сме го правили в нашата рубрика на твоя страна, но тук идва другия проблем, че сигурно всеки един от нас има познатели случаи, в които не може да се добере до качествена медицинска помощ, просто защото или няма здравни пунктове или не работят, или... И затова тук идва частния сектор. Точно така и има някои зони в Черноморието на своеобразен монополизъм, когато всъщност пациента няма много избор. Например, ако е с малко дете, което след известен период на такъв горен и долен диспептичен синдром се обезводнява. Трябва да му се включат системи. Ами, никой родител няма да тръгне да пътува примерно 50 км, за да стигне до спешно отделение, в Бургас, което ще предоставя безплатна медицинска помощ, ще се съгласи на всичко и от това се възползват някои лечебни заведения по Черноморието и се създават такива проблеми. Но след като закона го позволява, те го използват и това е благодатно за тях. Добре. И за финал Евгений Кънев по тази тема. Аз ще обърна внимание на един друг казус, който може би да не е свързан директно с ресторантите, но е свързан с качеството на водата, която според мен е питейната вода, която според мен е също част от проблема. Тъй като си спомням в миналото, когато съм ходил по Черноморието, много често и аз имам такива проблеми. И последствие се оказва, че почти никъде на тези места, където съм бил по нашето Черноморие, не е имало пречистателни станции. Първо да кажем пък за разлика от това, позитивния пример е, че както направиха такава в Исозопол, едно от малкото места, може би, където има по Черноморието, там аз поне не съм никакви проблеми, хода много отдавна. Нито в ресторантите, нито от питейната вода, пия вода директно от чешмата.
Затова... Смел сте, да. Да, да, смело, но не съм имал проблем за сега. И това искам да кажа, че е изключително важно за цивилизования туризъм, ако искаме да правим такъв, е да има пречиствателни станции навсякъде. Защото проблемът е, че и морето е замърсено много с отходните канали, и водата, където също с хората се плуват и къпят в морето, там идват нещата. Водата, която идва през, ако няма пречиствателна станция, също проникват бактерии, които заразяват. Така че трябва да използваме европейските програми, ако не сме го направили вече, да направим пречиствателни станции навсякъде по морето, тъй като това е изключително важен, така да се каже, принос за нашият, за нашата икономика, туризмът. Добре, също интересна гледна точка. Благодаря ви за днешните коментари. Смея да кажа, доста практични, така че си пускайте и на повторение предаването. Не ни пропускайте и утре след новините на Нова 16.